interrupt this program to bring you... Драги зрители! Искам да запиша един шибан клип и не мога, изнервям се. Искам да ви кажа нещо. Всеки мъж и жена има в себе си мъж и жена. Не мога да ограничиш един мъж да бъде мъж завинаги. Какво по дяволите значи това в болният ти мозък? Не мога да ограничиш една жена да бъде жена винаги. Какви са тези глупости? Емоционалността и душата ти нямат шибан пол. Има шибаната ти материя пол. Във всеки един мъж има чувствителност. Всеки един мъж има нуждата да поплаче, има нуждата да се почувства красив, има нуждата да бъдеш по-нежен с него, има нуждата да си почине и да се размрънка. Трябва да бъде свободен. Не може той да се чувства виновно за това, че един път му се е доревал и да си набива ебати ги от трипа, че не е истински мъж. Както една жена, ако нямаше в нея мъжки усещания, щеше да е нон-стоп мекотелц, нон-стоп лигла, нон-стоп ревла, нон-стоп дрисла. Е така ще излиза и ще бяга. Включително и аз. Ако нямах мъжка идентичност в себе си, щях да зарежа и да не направя този шибан клип, защото не ми се занимава да ви обяснявам на тъпите мозъци, тъпи елементарни неща. И ако видиш един мъж, който каза: не е вярно, нямам нищо женско в мене, означава, че е пълна жена. Както някоя жена, ако ти каже: не е вярно, супер женствена съм, обаче също държи нещата под контрол и всичко трябва тя да го реши, да го прецени и да каже как да е. Това е мъж. Мъжа казва къв цвят, че е кухнята и какво ще става. И под мъж нямам предвид мъж като материално тяло. Имам предвид като енергия. Просто тези думи много ви объркват. Двете неща са супер различни. Едното е свързано с аз съм жена, защото съм се родила в женско тяло. Но не съм жена 24/7 в главата си. Имам и мъжки, и женски мисли. Имам ляво и дясно полукълбо. Имаме луна и слънце. Не мога да е само едното. Това е света на дуалностите. Имаме нужда от черно и от бяло. Не може да е само едното. Не е възможно физически, психически, по всякакъв начин. Четете повече. Човек може да бъде много шарен в главата си. И ми писна от хора, които промотират, че мъжете трябва да бъдат мъже, жени трябва да бъдат жени. What the fuck is this supposed to mean? Абсолютно всеки трябва да има хигиенични навици. Абсолютно всеки трябва да е възпитан, абсолютно всеки трябва да се съобразява с околните около себе си и това, когато го прави един мъж, който се поддържа и е чист и мерише на хубаво, не е педерас и да бяга от мъжката си идентичност. Престанете да се съпротивлявате срещу тези неща и така да умирате от страх. Ако сте мъж, приемете, че във вас има едно малко момиченце, което има нужда от вниманието ви по дяволите. И го дайте. Ако сте жена, приемете, че във вас има един мъж, който може да се справи с нещата. Можете да го направите. Не сте слаба винаги. Това, че си 40 кила, не означава, че си слаба. И да учите и децата си, и да вменявате чувство за вина на някакви хора, които не го усещат така и са по-смели от вас да го кажат, че е различно. Това, че вие го усещате вътре в себе си и ви е страх да си го признаете, е съвсем различно. Не увреждайте други хора с тъпата си мисъл, която е лишена от всякаква логика. На всичкото отгоре, тъпата ви логика и мисъл вредят само на вас, разбирате ли? И не го казвам само аз, някакво си момиченце е тук. Насякъде има доказателства за това нещо. Супер много. Просто се замислете малко. Но това, което забелязвам, че в нашия свят е много по-трудно да си мъж и да приемеш това с женската енергия. Понеже мъжете, които се водят хетеро мъже, им се набива филма, че те трябва да са истински 100% машкари с косми под мишниците, да смърдят, да се оригват. Това не те прави мъж. Това въобще не те прави мъж. Какво по дяволите? Да, роден си в мъжко тяло, но по него заслужи. И имаш в себе си чувства. Ти обичаш, страдаш, преживяваш, възхищаваш се, твориш, въодушевяваш се. Това всичкото в тебе е малкото момиченце в тебе, което чувства. Пак казвам, не момиченце като в тебе да имаш. Женска енергия. Не мога да го видиш с очите си и да го сложиш в една кутия, както иска да направи мозъкът ти. Колкото по-бързо го разберете, толкова по-лесно ще ви. Това, че обществото ни има някакви представи, рано или късно ще се махнат тези представи. Трябва просто да сме малко по-търпеливи и да си работим в тази насок. А не, защото се насираме в страх, че нещо не разбираме и да правим нещо, което още повече не разбираме.
и да потискаме някакви неща в себе си и да се чувстваме зле заради това, което сме. Когато го правите това нещо с потискането, не знам защо си мислите, че мога да избягате от тези неща. Те ще ви ударат в следващия момент, в който вие сте супер уязвим, то чук затъгала ви чака и ви удра в лицето. И когато един мъж се прави на супер мъж и не показва грам емоция, в следващия момент става нещо малко. И изведнъж то мъж избухва, ама край, вече хленчи, мрънка, не иска, супер негативен, мрън. И една жена, като потиска мъжките си усещания, какво става накрая? Има партньор, защото партньорството, драги зрители, не е да си прекарваш добре с някой постоянно. Партньора е до тебе, за да изкара най-гадната ти същност и да ти покаже, че не е гадна. Затова е партньор. И когато този партньор се появи и тази жена застане срещу него, изведнъж тя ще е супер доминантна. Ще иска тя всичко да държи под контрол. Мъжка енергия в много негативно проявление. Ще иска тя да прави, тя да води, тя да казва, То мъж как се чувства според вас? Зле. Не е окей да потискате каквото и да било вътре във вас. Не се стремете да бъдете тяло. По дяволите. Защо вие се определяте с тялото си? Защо искате да бъдете просто тяло? Бъдете повече от просто тяло. Аз защото виждам тази чанта и тя трябва да си седи завинаги празна тази чанта, защото е чанта и трябва да си остане чанта. Не мога да си сложа багажа вътре в нея. Ще ви дам примери за мъж и жена, които работят добре с двете си енергии. Един мъж, който добре е балансирал и мъжката и женската енергия в себе си, той ще знае какво иска, да, ще бъде мъж на място, да, ще знае къде се намира и какво да прави, но в същото време той ще може да ви слуша, да ви разбере, да помисли малко, схване, че може би греши, да схване, че има и други варианти, освен той е един, който знае, да ги потърси. Една жена, ако има добре развити мъжка и женска енергия, ще може тази жена не винаги да пада в жертвено състояние и чувствителност. Ще може сама да се изправи на краката си, а не вечно да чака силният мъж принц да й подаде ръка и тя да се изправи. Ще може тя да стане. Ще може дори да застане до своя съпруг като един стабилен партньор, на който той ще може да се довери, а не като стане напечено, тя веднага да се скукомрусва и да я жалее и да не може да прецени нищо никога. Ако сте жена и виждате, че ги правите тези неща, значи ето доказателството за това, че ви имате мъжка енергия, която работите с нея. Ще мога да забележите къде я използвате и ще видите, че да, имате женско тяло, но това не означава, че трябва да сте с обществения филм за това каква трябва да бъде една жена. Това, което в момента се получава, драги зрители, е когато живеем в един мъжки свят, жените са се превърнали в ниско проявление на мъжката си енергия. Те постоянно взимат нещата в свой контрол и на края на деня се прибират уморени, изтощени и започва едно: защо аз всичко направих, защо не се чувствам добре, аз всичко дадох, всичко построих, всичките пари изкарах, всичките деца отгледах, всичкото мляко дадох и защо се чувствам зле? А един мъж, цялото това нещо му се отнема, обаче никой не му е обяснил: ти можеш да си чувствителен, ти можеш да си творец, ти можеш да всички тези неща, ти можеш да си домакиня, ако искаш вкъщи, можеш. Всеки мъж може да измие по дяволите ни чинии, да си изглади ризата и така нататък. Те мъже изведнъж губят смисъл. И те просто се виреят в пространството. Просто ще съм си тук яко тъп, защото не знам какво да правя и как да се справя с емоционалността си, понеже никой не ме разбира и никой не ме е научил, че аз също съм емоционално създание, което има чувства и усещания и трябва да ги изразявам. Защото всички жени нападат един мъж, ако той е емоционален, обаче в същото време те поемат нещата в контрол. Разбирате ли колко негативно всичко се появява? Когато обществото се опитва да ни набие филма, че ние сме просто тялото си, ние живеем по този начин и в крайна сметка какво се получава? Живеем в един свят с феминистки жени, които са крайно груби и контролиращи, и мъже, които са пълни сополи и нещастници. И нито тези жени знаят, що са така, нито тези мъже. И жените казват: къде отидоха истинските мъже, всички станаха педераси, а мъжете си казват: къде отидоха сладките момиченца, всички станаха страшни жени и някакви ужасяващи. И цялото това нещо се получава, защото някой някога ни е набил филма, че ние сме просто едно тяло. И да не излизаме от този филм. Ние сме тяло. Аз съм жена, пипо, трябва да си правя женските работи. Какви са женските работи? Някой ми ги е написал тук. Нямам право на другото. Why?
Лай. Това с играчките и с цветовете и с нещата просто ужасно е. Толкова съм щастлива, че съм жена. Имам нещата, за които се радвам, че съм жена. Но уважавам мъжа в себе си, който ще мога да стане и ако види нещо несправедливо да каже, ета пак, какво правиш там? Ако нещо се случва, мога да се защита, мога да си свърша работата сама. Но не трябва да отивам в тази крайност, в която всички жени сега отиват. Всичко да правя сама, защото така трябва. Не, мога и да попитам за помощ. Както всеки един мъж трябва да остане мъж и също време трябва да знае, трябва да учиме синовете си, че е окей да бъдат чувствителни. Окей е това нещо. Окей е по дяволите малкият ти син да се разреве за цветята, дето си увреждате децата, които са най-чистото нещо, което имате в живота си. Най-чистото. И вие го мърсите с вашите страхове и ограничения. Окей е дъщеря ти да иска да си играе с камиони, окей е синът ти да иска да си играе с пеперуди. Няма нищо нередно в това. Единственото нередно е факта, че ти идваш с болния си мозък и му вкарваш някакво чувство за вина, че то изпитва чувства по дяволите. Как мога да карате дъщеря си да разсъждава в насока, че трябва тя задължително до края на живота си да има поне 2 деца и съпруг. Ако не, няма смисъл в живота. Какви са те глупости? Трябва да учиме децата си, близките си, родителите си на любов към себе си, да могат да обичат това, което са, защото ако те не обичат това, което са, няма кой да ги обича на тази земя. И как мога да накарате децата си да се съмняват в себе си и да смятат, че нещо не е наред с тях и да ги обричате на цял живот страдание и търсене в нещо, което е вътре в тях, да го търсят навън. Надявам се, че има хора, които... Разбира се, че има, драги зрители. Има хора, които много добре ги схващат тези неща. И го правя този клип за тези хора, които... Защото се съмнявам някой, който не ги схваща тези неща, да ми чуе посланието в клип. Но го правя за хората, които схващат това послание, за да имат малко повече смелост да се борят в тази насока, а не да се сдухват, понеже така сме си свикнали и ни е страх, че ако разрушиме това, което има, няма да има нищо. Няма такъв вариант. Винаги има нещо повече. Просто не се поддавайте на тези глупости. Борете се за себе си. Обичайте се такива каквито сте и ден по ден се борете с нещата, които е трудно да приемете в себе си. И не ви го казвам сякаш аз съм някаква супер успяла в това. Всеки ден се боря с неща, които дори не харесвам себе си. И не защото е нещо лошо, ами защото някъде там някога съм разбрала, че е лошо. Поради някой си или нещо. Опитвайте се да ходите в тази насока. Не е лесно, не става от днеска за утре. Става с поколение с поколение. Ако искате да сте просто едно тяло, окей, бъдете си тяло, но не натоварвайте другите хора с вашето тъпо мислене. Или си останете тъпо тяло и не занимайте другите хора с това. Или направете нещо по въпроса. Това беше всичко от мен, драги зрители. Малко съм ядосана, но аз съм винаги ядосана. Само един PS набързо да дам. Няма ми казвате да се успокоя, бе! Няма да се успокоя! Никога няма да се успокоя, защото една истинска жена би трябвало да говори ето така и да е привлекателна. Ще съм себе си. Хората, които ме познават, знаят, че съм спокоен човек и не съм винаги така. Но това е героя, който избрах да ви показвам в YouTube. Но благодаря, че сте загрижени за моето нервно здраве, защото наистина, ако 24/7 часа съм по този начин, сигурно нямаше да си говорим още. Благодаря за съветите, които искате да ми помогнете. Аз съм една много нежна водеща и мога да бъда много феминин и красива. Ще очаквам вашите коментари и забележки отдолу под моя клип. Може да ги напишете, аз ще ги погледна и ще ги одобря. И това беше, драги зрители, от мен. Винаги енергична и ядосана вашата водеща. До скоро!